смарт-телефони, телевизори, компютри, билборди и много други модерни чудеса съществуват благодарение на енергийно ефективните LED екрани. Но истинското въздействие на LED светлината преминава далеч над нашите ярко осветени устройства. Осветлението взема до 30% от глобалната консумация на електричество и около 6% от емисиите на парникови газове. Като се има предвид факта, че LED кружките използват около 80% по-малко енергия и издържат до 20 пъти по-дълго от тези с нажижаема жичка, те имат най-голямо потенциално въздействие върху енергоспестяването в световен мащаб. Но когато първите LED са били представени през 1962 година, те не са имали голямо приложение. Отнело е 30 години, докато се открие липсващото звено, нужно да се завърши цветния спектър – синия светодиод. Зеленият светодиод е изобретен няколко години след червения, но синият светодиод е нещо, което за 3 десетилетия се е смятало за фантазия, защото е бил почти невъзможен за реализиране. Когато трите цвята се комбинират, могат да се получат всички цветове, които може да се представим. Затова откриването на синия светодиод прави революция в развитието на LED технологиите. Но защо синият светодиод е важен за производството на бяла светлина? В бялата LED кружка, синият светодиод е покрит с фосфорен материал, който преобразува част от синята светлина в жълта светлина. Когато синята светлина и жълтата светлина се смесят, те произвеждат бяла светлина. Този метод за създаване на бяла светлина е по-енергийно ефективен и по-дълготраен от традиционните кружки с нажижаема жичка. Основната съставка за производство на син светодиод, галиев нитрид, се оказва трудно да бъде възпроизведен в лаборатория. Много учени се опитват в продължение на десетилетия, но без успех. Шуджи Накамура е американско-японски физик и инженер. След дипломирането си започва работа в японската корпорация Nishiya. Като неин служител през 1988 година стартира изследователска дейност върху сините светодиоди, използващи нитриди на метали от трета валентност материали. Воден от силно научно любопитство и желание да разшири границите на това, което се е смятал за възможно, той е бил мотивиран от предизвикателството да намери решение на проблем, който много други следователи не са успели да решат. Шуджи Накамура открива синия светодиод чрез използване на процес, наречен епитаксия с молекулни лъчи за израстване на висококачествени кристали от галиев нитрид, които са способни да излучват синя светлина. Той открива, че чрез добавяне на малки количества индии към кристалите галиев нитрид, може да произведе синя светлина, което преди се е смятало за невъзможно. В началото младите му колеги го карат да се откаже и да започне работа на други продукти поради неуспешните му опити, а по-възрастните наричат неговите изследвания прахосване на пари. Той не се съобразява с тяхното мнение и продължава своите експерименти. Работата с фосфор предизвика толкова много експлозии, че неговите колеги спират да проверяват дали е добре след всяка от тях. Ръководството на компанията го кара да напусне, но той предлага на нейния президент, Нобу Огава, проект за изобретяване на син светодиод. За получаването на син светодиод е необходим висококачествен кристал. Независимо какъв материал е използван за синия светодиод, той изисква почти перфектна кристална структура. Всеки дефект ще наруши потока на електрони. Първата стъпка, която Накамура предлага, е да замине за Флорида. Той познава бивш колега, чиято лаборатория е дала началото на използването на нова технология за създаването на кристал. Наричана реактор за метало-органично химическо отлагане на пари – MOCVD. MOCVD наподобява гигантска фурна, в която се пускат пари, за да реагират с субстрата, която оформя слоеве. Върху тези слоеве се формира кристала. Този реактор е бил и все още е най-добрият начин за масово производство на чист кристал. Накамура се присъединява към лабораторията, за да изучи реактора до съвършенство, но неговия престой там не е бил лесен. Не му е било позволено да използва работещия му CVD, така че той прекарва 10 от неговите 12 месеца там, загубяването на нова система почти от нулата. Освен това, неговите колеги в Флорида му се подиграват, защото всички те, освен него, притежават докторска степен. Той няма никакви академични публикации на свое име, тъй като Nishiya не позволява публикуването на научни трудове. Колегите му го смятат за нискоквалифициран техник. От неговата гледна точка била следната. Чувствах се обиден, когато хората ме гледаха като по-ниш. От това развих по-голям борбен дух. Няма да позволя да бъда победен от такива хора. Той се връща в Япония през 1989 с две неща.
Първото е поръчка за чисто нов реактор за Нишия, а второто – пламенно желание да получи докторска степен. От това време в Япония е било възможно да се получи докторска степен без да се посещава университет, като се публикуват 5 научни труда. Накомура винаги е знаел, че шансовете му да изобрети синия светодиод са малки, но имало резервен план. Дори ако не успее, ще може да получи докторска степен. Двете възможности, за да се реализира син светодиод, са били цинков селенид и галиев нитрид, поради факта, че ширината на забранената им зона е в един и същ обхват. Накомура решава да работи с галиев нитрид, защото по-голямата част от конкуренцията работи с цинков селенид. Цинковия селенид е бил предпочитан, защото е давал много по-малко дефекти в сравнение с галиевия нитрид. 1000 дефекта на квадратен сантиметър към 10 милиарда дефекта на квадратен сантиметър. Когато Накомура посещава най-голямата научна конференция по приложна физика в Япония, 500 души посетили лекцията за цинков селенид, а само 5-ма за галиев нитрид. От тези 5-ма, 2-ма, доктор Исама Акасаки и доктор Хироши Амано, световни експерти по галиевия нитрид, имат същата цел като Накомура – да реализират синия светодиод. Накомура е бил далеч от техните постижения. Той дори не е можел да направи така, че да получи галиев нитрид с неговия реактор. След 6 месеца от неуспешни опити, той решава да раздели машината на части и да изгради по-добра версия сам. Неговият опит от Флорида се оказва безценен. След това в продължение на година и половина, Накомура работи всеки ден, освен Нова година, защото в Япония това е най-важният празник, от 7 сутринта до 7 вечерта, върху преодоляването на проблема с дефектите. Един четвъртък през зимата на 1989-та, неговите опити се увенчават успех. Трикът бил добавянето на втора дюза в емулсивид реактора, която да тласне газовите реактанти към субстрата с инертни газове, формирайки кристал. Така подвижността на електроните била 4 пъти по-висока, отколкото при всеки галиев нитрид, отглеждан до момента директно върху сапфир. Накомура нарича този ден най-вълнуващия ден в живота си. Той вече има най-качествения кристал от галиев нитрид. Но Еджи Огава, зет на Нобу Огава, взема неговото място като изпълнителен директор на компанията. Той изпраща писмено известие на Накомура веднага да спре работата си над синия светодиод. Причината за това е, че изпълнителният директор на Мацушипа, който също е най-големият клиент на Нишия, съобщава на компанията, че галиевия нитрид няма бъдеще и че трябва да се работи с цинков селенид. Накомура обаче смачкава известието и го изхвърля в букука, както и всяко следващо известие, което получава отново и отново. Следващото предпятствие пред упоритие учен е да се направи P-тип галиев нитрид. Учените са знаели как да направят N-тип галиев нитрид, използвайки силиции, но никой не е знаел как да направи P-тип. Неговите познати доктор Исама Акасаки и доктор Хироши Амано се сблъскват със същия този проблем и го преодоляват преди него. Те направили проби в получаването на висококачествен кристал. Вместо да отглеждат галиев нитрид директно върху сапфир, те първо изграждат буферен слой от алуминиев нитрид. Така получаването на чист галиево нитриден кристал става по-лесно. Единственият недостатък е, че алуминият причинавал проблеми на MOCVD реактора, правяки кристала труден за охарактеризиране. Те използват галиев нитридна проба, покрита с магнези, която облъчват с електрони, с което получават първия продукт, държащ се като P-тип. Техният проблем е, че не знаят причината, поради която това работи. Освен това, този начин бил много бавен за производство. Накомура първоначално ги копира, но се опитва да намери по-добър начин. Той предполага, че може би кристалът просто се нуждае от енергия. Затова нагрява магнезия, покрит с галиев нитрид, до 400 градуса по Целзий, което го преобразува в P-тип полупроводник. Проблемът се оказва в това, че водородът от амоняка реагира с магнезия, покрит с галиев нитрид, и блокира дупките в структурата, а топлинната енергия отстранява водорода от нужните дупки. С неговото откритие, този проблем е отстранен. Накомура представя своя прототип на синия светодиод в една работилница през 1992 година, но все още не е напълно готов поради факта, че е неефикасен, само с 42 микровата, когато са нужни минимум 1000 микровата за практическо ползване. Еджи се опитва да накара Накомура да направи продукт от това, с което разполага, защото търпението му се изчерпва, но ученият отново го игнорира. Продължих да игнорирам заповедта му. Бях успешен, защото не се вслушах в заповедите на компанията и се доверих на собствената си преценка. За да преодолее последния проблем, Накомура използва придобитите си във Флорида умения да модифицира MOCVD реактора и доставя колкото се може повече индии към галиевия нитрид.
надявайки се, че ще успее да го закрепи към него. И това проработва, давайки му чист кристал от индиев галиев нитрит. След това Накамура произвежда с реактора алминиев галиев нитрит и получава завършена структура на син светодиод. Толкова силен, че е можел да бъде видян на дневна светлина, с изходяща мощност от 1500 микровата, излъчваш перфектно синьо, точно на 450 нанометра. Чувствах се все едно достигнах върха на планината Фуджи, споделя Накамура за този велик в модерната история на науката момент. Въпреки многобройните препятствия и неуспехи, Накамура изобретява синия светодиод 13 години след като започва работа над него. През 2014 година той заедно с колегите си изследователя Мано Якасаки получиха Нобелова награда по физика за изобретяването на синия светодиод. Ако Накамура не беше вложил толкова труд и усилия в нещо, което се е смятало за невъзможно, днес нещата, които смятаме за нормално да присъстват в нашето ежедневие, нямаше да съществуват. От домашното до уличното осветление, докато гледаме това видео на телефон, компютър или телевизор, докато сте навън и следвате светофарните светлини или дисплей. Това е благодарение на сините светодиоди. Малките, енергийно ефективни и изключително ярки LED започват светлинна революция и сега се използват в почти всяка част от електрониката. За разлика от кружките с нажижаема жичка, LED лампите преобразуват електричеството в фотони, вместо да го превръщат в микс от топлина и светлина. Така използваната енергия се превръща в светлина, без да се губи излишна енергия, което прави тази технология изключително енергоефективна и изгодна. Нещо повече, тази технология може да бъде захранвана с соларна енергия, която би помогнала на повече от 1,5 милиарда души, които нямат достъп до електричество. Комитетът по награждаването на Нобеловите лауреати в своята реч казва, че кружките на Едисън са осветили 20 век, докато светодиодните лампи, които имаме благодарение на Накамура, са творението, което осветява 21 век.